Здравейте, аз съм Дани и днес ще приготвим паста с кариджи. За целта съм си взела пакет, тъй като е за вечеря, бързам. Спагети с среден размер, добре изчистени с кариджи. Показвала съм в други видеа как се почистват. Чесън и томатено пюре. Да не правим реклама. И добър италиански пармезан, който ми донесоха специално от Италия. Подправки. И така, започвам с приготвянето на скарижите. Докато чакам мазнината да се сгорещи, ще включа и котлона с водата, за да може да сваря междувременно и спагетите, тъй като бързо ще станат самите скариди. Ще сложа сол към водата. Тук ще осоля съвсем леко скаридките. Ще ги обкуся с черен пипер. След което ще ги извадя и ще запържа в малко мазнина, още чесън и ще добавя доматеното пюре. Там, където сме правили скарижите, добавя мазнина и ще сложа чесъна. Доматеното пюре. Оставям доматеното пюре да заври леко. Ще добавя след това скаридите и съм си приготвила малко миди, които също да добавя в соса. Така, прибавям към доматения сос и скаридите. Към скаридите ще добавя и малко риган. Пастата я тествам за готовност. Пастата е точно колкото трябва да бъде. Малко съм си приготвила миди, които ще добавя също към доматения сос. Ще ги разбъркаме и ще сложа капака, за да се отворят. Ето ги мидите с скаридите. Оха е прекрасно. Добавям тук и пастата. И ето ги готовите спагетки с морски тарове и доматен сос. Приготвила съм и пармезан, ще го настържа и ще го сложа, който желае да си добави